Здравейте отново. Преди да започнем, ще ви напомня за тениските. Ако имате запазени такива, може да си ги вземете от рецепция. Ако нямате, мисля, че все още имаме свободни бройки, така че да имате нашата юбилейна 20 годишна тениска. Тениската за 20 годишна. Следващия ни лектор беше представен в края на предишната лекция, но и много от вас го познават, тъй като той е бил лектор на множество както български, така и чуждестранни open source конференции. Също така е част от екипа на доброволците и доста ни помага. Така че аплодисменти за Леон. Благодаря много, Доби, благодаря за представянето. Благодаря ви, че дойдохте. В следващите 30-40 минути ще ви говоря за Linux обновления с RAUK и Docker. В общи линии съдържанието на тази презентация е в началото стратегии за open source решения за обновление на Linux за вградени устройства. След това ще ви говоря за Yocto проекта. Специално съм се брандирал в тази връзка. Разбира се, по същество ще говорим най-вече за RAUK с примери как да използвате RAUK на Raspberry Pi 4. След това ще имаме съвсем малко за интеграция на контейнери и практически пример как може да интегрирате контейнер с Yocto, и съм подбрал Docker, тъй като очевидно е доста популярен. В края ще направим заключения. Сега, когато пуснах тази презентация, предложението, доста се чудих дали да е техникал, дали да е advanced техникал, защото нещата, които ще говоря, не са кой знае колко специфични, но се изискват някакви базови знания, свързани с Linux и embedded системи. Преди вече доста години, през 2015-та с Радо Колев говорихме за Yocto Project на OpenFest. Тогава беше в филхармонията. Сега, имам бегли подозрения, че някои от вас може да не си спомнят какво точно сме говорили. Затова някои от по-важните неща ще разкажа и тук в няколко слайда. А след това, 2017 година, правих една презентация, която беше разглеждане към онзи момент какви системи има за софтуерни обновления, които са open source, за софтуерни обновления на градени устройства, които работят с Linux. Тази презентация задълбочава малко повече в тях, в едно от тях, RAUK. Все пак, когато говорим за софтуерни обновления за вградени системи, трябва да кажа, че това е много по-различно, отколкото софтуерните обновления на персонален компютър, на който имате операционна Linux дистрибуция с като Debian, Ubuntu, OpenSUSE, Fedora и така нататък. Има някои въпроси, за които трябва да се замислим. Първо, има ли ограничения в дисковото пространство? Все пак говорим, в днешно време хардуерът доста напредна, там където могат да се намерят чипове, но все пак има някакви ограничения, свързани с паметта. Това не е, тези устройства не са толкова с толкова големи ресурси, колкото са персоналните компютри, които ползваме в много от случаите. Не винаги, някои са доста мощни, но все пак. Също важен проблем е мрежовата осигуреност. Имаме ли някакви лимитации в преноса на данни? Защото понякога, ако трябва да свалим огромно количество данни, това може да е проблем. Как да управляваме приложенията, които върват на този Embedded Linux? Трябват ли ни контейнери? Контейнерите са толкова модерни, защо да не ползваме контейнери? И много често всъщност контейнери наистина ни трябва дори на вградени устройства. Дали да ползваме схема, която е с AB апдейти, това са два еднакви дяла, малко по-нататък в детайли ще разгледаме, или така наречените бинарни делти за обновления, това са системи на базата на LibOS 3. Как да направим това обновление? Дали ще го правим по въздуха, дали ще го правим с кабел, дали всъщност ще е с USB стик, дали няма да е по някакъв по-екзотичен кабел, като например серийна комуникация. В някои случаи може дори и това да се направи. Важен въпрос е, зависи ли критични системи от устройства. С други думи, след апдейта, ако рестартираме това устройство, има ли опасност нещо важно да спре да работи, което да застраши нечий живот или някаква жизненно важна система. И разбира се, как да управляваме много устройства, защото обновлението на едно устройство е, да кажем, колкото, както и да го направите, все ще стане. Ама ако имате десетки устройства, стотици устройства, в някои случаи може да са хиляди устройства или дори милиони устройства, тяхното управление, управлението на техните апдейти също е сериозно предизвикателство.
Сега, кои са често срещаните стратегии за обновление? Първата, която всъщност е така, ще разглеждаме в детайли днес, и е най-банална, е да имаме два еднакви дяла. Единият да се казва A, другият да е B partition, или на български A и B. Те са идентични. Буквално сваляме същият имидж на B partition-а, превключваме към него и системата, ако всичко е наред, работи. Ако поради някаква причина обновлението не работи, се връщаме на първоначалния дял, който знаем, че така или иначе допреди малко е работил. Делта обновленията са по-интересни. Сега с две думи или едно изречение. Представете си все едно гид за файлови системи. Тоест да направите сравнение между старата версия на файловата система, новата версия на файловата система и да генерирате само делтата, бинарната разлика между двете. И сега контейнерите са нещо, което е супер популярно, знаем, че работи, ползва се много, възможно е да се ползва и на вградени устройства, много компании и хора го правят, това също е валидна стратегия. Това, което се вижда в практиката в последните години, е, че много често има и комбинация, най-различни комбинации могат да бъдат направени между така грубо дефинираните категории софтуерни апдейти. И всъщност в края на тази презентация, след като разгледаме RAL, ще покажа как може да се комбинира той с, както заглавието на презентацията подсказва, с Docker. Сега, нека започнем с AB обновления. Колко от вас са правили AB обновления? Виждам доста хора, че имат опит с това. Първото нещо е, че имаме два дяла. Единият е A, другият е B. Те трябва да са идентични в този случай, като единият, първият е работещ, другият е този, който ще бъде, на който ще бъде свалено и инсталиран новата версия, след което bootloader-ът ще има грижата да се превключи към тях. Когато това се прави, в общия случай, ние губим някаква информация, която е била създадена от устройството по време на неговата работа. И получаваме се едно връщане на устройството в начално положение. Сега, разбира се, това за някакъв бърз тест или валидация, че системата работи, на програмист върши работа. Системен администратор, предполагам, че много няма да се зарадва на такова решение. Затова понякога е, на практика почти винаги, е хубаво да има един допълнителен дял, който да е за данни. И това да са данните, които остават на устройството след неговото обновяване. Това, което е важно да кажем, също е неуспехът. Защото ние не можем да разчитаме, че винаги обновлението ще е успешно. То може да е неуспешно по най-различни причини. Може новата версия да има някакъв бъг, може процеса на обновяването да има някакъв проблем. При AB обновленията хубавото е, че винаги имаме един дял, който работи в момента, и ако нещо лошо стане, идеята е да продължим да работим с него. Сега, комбинираните стратегии. Тук, както се досещате, най-честата комбинация е Delta апдейти заедно с контейнери или AB апдейти заедно с контейнери. Контейнерите са нещо, което на практика вече се наложи много. Колко от вас ползват контейнери? Да, мисля, че ще ми е по-лесно да питам. Има ли някой, който не ползва контейнер? Има ли някой? Ето, има там двама човека, трима човека. Пред, заформя се група. Сега, понякога наистина не трябва да се прекалява с употребата на контейнери, когато говорим за устройства с вграден Linux, които все пак имат ограничени хардуерни възможности, но пък има и много мощни устройства, на които има необходимата хардуерна мощност, за да може да се направи това. Така или иначе, контейнерите са нещо, което се налага в индустрията, нещо, което в облака е масово ползвано. Много от application девелоперите са свикнали с него, с workflow-а на тестване, на деплойване на контейнери, както в среда за разработка, така и в среда на пряка работа. И добри практики се принасят и в Embedded Linux разработванията. Един от плюсовете на използването на контейнерите също така е това, че те все пак дават изолация на приложенията и в дадения контейнер може тези приложения да съществуват без да пречат на други приложения, които върват на същото устройство. И съществува често срещана
в днешно време, поне в моята практика, желание от фирми и клиенти, които се интересуват от софтуерни обновления за Linux, които казват, искаме базовата дистрибуция да се обновява с AB, с два дяла, а отделно от това да имаме контейнери, в които да сложим приложенията, защото разработчиците, с които работим, искат да си тестват приложението в контейнер, да имат по-добър контрол над него. Отделно искаме изолация между различните приложения. Сега, има много open source решения за Linux обновления. Най-вероятно тази презентация, ако я правихме преди 10 години, този списък щеше да е полупразен или почти празен. Това е някаква част от open source приложенията. Откровено казвам, не претендирам да е пълна, със сигурност има и други. Опитал съм се горе-долу да ги разделя в някакви категории. Тук тези, които са в началото, са решения, които основната им функционалност за обновления е с два дяла, с A и B дялове. Това не е съвсем технически вярно за някои от тях, защото, примерно, Mender, те поддържат два дяла, това е open source решението, което най-често се ползва с Mender, но също така е възможно в Enterprise версията на Mender, която е платена, да се правят и Delta апдейти. Тук имаме решения, които залагат на контейнери, а тук от тази страна са решения, които са така наречените подобни на Git за файлове системи решения, при които генерираме бинарни делти, за които споделих в предния слайд. Аз съм работил не с всички от тях, с голяма част от тях. Това се случва, защото работя за консултантска компания. Имаме различни клиенти, които според различните нужди на тяхните проекти имат различни изисквания за обновления и спрямо тях преценяме коя от тези системи да интегрираме. Най-често в днешно време интегрирам Mender. Преди години съм работил с LibOS 3, който беше адаптиран за работа с градени устройства. Бяха написани тези приложения Actualizer, който е един клиент, който борави с OS 3, за да може да осъществява тези binary delta решения. След това през годините се появиха доста други решения, които също използват LibOS 3, като Qt Over the Air. Torizon пък е решение на Toradex за софтуерни обновления, на най-вече, разбира се, на Toradex хардуера, базиран на LibOS 3. Сега, когато създавате градена Linux дистрибуция за вашето специфично устройство, може да вземете десктоп дистрибуция и да започнете да я режете. Това е възможно, сигурен съм, че всички сме го правили. За някои хобби проекти това е по-практично. Но ако имате някакъв по-сериозен проект, върху който трябва да има повече оптимизации, да може да направите нещото, да е точно за нуждите на целта, която изпълнявате, било то вашата нужда, на ваш клиент, то е хубаво да използвате Linux дистрибуция, т.е. да използвате билд система, с която да си създадете собствена Linux дистрибуция. Тук съм изброил някои от решенията, които могат да се ползват. Yocto и OpenEmbedded. Аз най-често ползвам Yocto и OpenEmbedded, затова техническата част на тази презентация ще бъде с практически примери с Yocto и OpenEmbedded. BuildRoot, също интересна билд система. Ползвал съм я, така, доста е добра. PDXDIST, също така OpenVRT, който основно фокусът е върху Wi-Fi рутери, но може да се ползва и за други приложения. И все пак не може да ползваме Debian. Някой от вас задава ли си този въпрос? Само аз не си го задавам. Никой. Има ли Debian потребители? Или Debian деривати? Добре. Да, Debian е в много случаи добро решение. И между другото има една презентация, която вече е на няколко години, но горещо ви препоръчвам. Тя е от Embedded Linux Conference и правеше съпоставка между употребата на Debian и Yocto за нуждите на градено устройство. Сега, Debian, ясно е какви са му позитивите. Имате супер много пакети, върви на супер много платформи. Има най-различни Debian деривати, включително Raspberry Pi OS, Armbian, Ubuntu, които са на практика Debian базирани. Armbian е страхотна дистрибуция, която върви на огромно количество ARM устройства. Аз познавам мейнтейнера, той идва в България. Наистина страхотно е това нещо. Да, в определени случаи може да ползвате Debian, но днес ще говорим основно за
неща, които са свързани с билд системи и най-вече Yocto. Сега, проектът Yocto е съвместен проект под гидата на Linux Foundation с отворен код. Идеята му е да ви даде инструменти, с които вие относително бързо да създадете своя Linux дистрибуция. Има една особеност. Yocto и Open Embedded изискват малко повече време, за да започнете с тях. И затова много често пък хората са недоволни. Това е много сложно и така нататък. Да, когато имате голяма гъвкавост и търсите голяма гъвкавост, това означава, че има и много конфигурации и опции, което може да направи процеса по стартиране с Yocto малко по-бавен, но като потребител от години на Yocto и контрибютър в много най-различни Yocto условия, бих казал, че си заслужава. Yocto е изграден от Open Embedded Build System. Това включва Bitbake, инструмента с който билдваме имиджи, и Open Embedded Core. Идва с една референтна дистрибуция, която се казва Pocky. Тя идва като метадани, няма никакви бинарни неща в нея. Идеята е, че с Bitbake бързо билдвате дистрибуция. Препоръчително в началото тя да е базирана на Pocky, но разбира се, може и въобще да не ползвате Pocky. Два пъти годишно има нова версия на Yocto проекта. От известно време вече има и long-term support версии, защото двата пъти годишно версии, това са през пролетта и през есента, понякога този цикъл на 6 месеца е твърде кратък за разработване на вградено устройство, в което имате хардуер и софтуер, и буквално докато направите устройството и той излезе на пазара, може да се окаже, че версията на Yocto ви е устаряла. Затова има long-term support версия, която покрива период от 2 години. Това са версии на Yocto, които са в момента актуални. Ние ще ползваме тази версия, версия 4, за примерите. В версия точка 3.4 на Yocto имаше малка промяна в синтаксиса и в слайдовете ще използвам, надявам се, че съм ги оправил навсякъде, ще използвам новият синтаксис. Като преди това тук имаше долна черта, а сега е две точки. Ако вече имате съществуващ проект на Yocto на по-стара версия и ви трябва съвместимост, има разработен скрипт, който може да ви помогне да замените тази синтаксис. Да, в крайна сметка това е въпрос на синтаксис и е дреболия. Така, сега идваме до същността, която е RAUK. Колко от вас ползват RAUK? Добре. Много се радвам, никой не го ползва, значи каквото и да ви кажа е вярно. RAUK е лек клиент за обновление, той върви на вграденото Linux устройство. И идеята му е да комуникира с сървър, откъдето да може да си сваля приложението. Поддържа различни сценарии за обновления. Какво означава това, че аз всъщност преди малко ви казах, комуникира с сървър. Да, ама може и да не е сървър, всъщност може и да е USB стик. Може да си напишете UDF.ru, като вкарате флашка, тази флашка да бъде маунтната и файла, който е на нея, да бъде инсталиран. Хубавото е, че използва криптография. Тук имам печатни грешки, за да подпише така наречените Update Bundles. Съвместиме с Yocto Project, PDX Dist и BuildRoot, т.е. няколко различни билд системи може да използвате, за да включите RAUK. Съвсем малко терминология. Първото нещо, което ще използваме често, това е така наречените Update Bundle. Това е файлът, който се генерира с RAUK, за да може, който съдържа апдейта по същество и бива инсталиран на вграденото устройство. Сега, другият термин, който е специфичен за RAUK, е SWOT. Най-общо казано, това е всяко едно нещо в RAUK, което подлежи на обновяване. В най-простия пример, когато имаме два еднакви дяла, всеки един от тези дялове трябва да бъде дефиниран като SWOT. Сега, как работи RAUK? Аз вече няколко пъти споменах за AB Update, да, RAUK е перфектен пример за реализация на AB Update. В началото системата работи с A Partition, започваме апдейта, след което, докато работим в A Partition, се инсталира имидж на B Partition. Bootloader-ът е този, който след успешна инсталация привключва към другия Partition. И когато след време имаме нова версия, се повтаря ситуацията, така че от единия слот да се премине към другия. Съвсем, това е, разбира се, най-простата илюстрация, но съвсем така праволинейно
апдейтване. Недостатъка на, по принцип, на AB Partition-ите е, че тъй като имате два еднакви дяла, това означава, че трябва да заделите доста памет на вашето устройство, за да може да поддържате непрекъснато два еднакви дяла, от които само един ще работи. RAWK е изцяло open source проект, хоства се в GitHub, той е изграден от няколко различни съставки. RAWK е клиента, за който вече споменах. MetaRAWK е Yocto Open Embedded слой, който ви дава ви рецептите, за да може да билднете с BitBake RAWK. RAWK HawkBit е един плъгин за Eclipse система, която ви позволява да инсталирате сървър и да управлявате множество машини, които да инсталирате. Също така има един слой, който малко по-нататък ще ви покажа, който интегрира различни нови машини. Ако искате да ползвате RAWK на машина, която машина е термин от Yocto, то е това, което чувате, разбира се, специфичен хардуер. Имате някакъв специфичен хардуер, който до сега не е ясно как не е правят апдейти с него с RAWK, трябва да направите така нареченото портване. Какви са стъпките, най-общо казано, които трябва да бъдат направени? Трябва да изберете подходящ bootloader. Сега аз лично ви препоръчвам, ако имате възможност, да използвате uBoot. След това трябва в кърнела да конфигурирате SquashFS. Root file системите трябва да са X4. Трябва да опишете един конфигурационен системен файл в RAWK, в който да кажете какви са слотовете. Съответно, по-рано в слайдата споменах за Data Partition. Има възможност да създадете и такъв data partition, да кажете, това е partition, който съдържа перманентни данни, които не биват променени по време на апдейта. И най-накрая трябва да създадете сертификат и да включите ключове в този RAWK системен файл, който ще се ползва, за да могат да бъдат верифицирани и инсталирани RAWK бъндалите, апдейт бъндалите. Това е RAWK дялът за данни. RAWK е доста гъвкав. Поддържа схеми с един или с два дяла за данни, дори е възможно дяла за данни да бъде част от RootFS системата. Честно казано, това, което аз най-често съм ползвал, е този вариант, в който има един дял за данни и два AB partition. Но RAWK ви позволява тази гъвкавост и да са, както е изобразено тук, два дяла. Нещо друго да спомена, RAWK е жив open source проект, който се развива бързо и има добра документация, така че дори сега да направя някаква грешка, която доколкото се познаваме напълно възможно, или след време да има някакви нови фичери, погледнете документацията, когато започвате да работите с RAWK, там ще намерите най-точната информация в зависимост от RAWK версията, която използвате. Едно ново нещо, което се появи съвсем наскоро и аз видях буквално преди 2-3 дни, докато се готвих за тази презентация, са новата функционалност, която се нарича RAWK адаптивни обновления. Както споменах, недостатъците на AB partition-ите са това, че имате два пъти повече памет, защото имате два еднакви дяла. Другото е, че когато сваляте файла, апдейт бъндъла, който ще бъде инсталиран, вие на практика сваляте цялото това нещо, което ще бъде инсталирано на втория дял. И това е проблем, защото означава, че имате голям трафик по мрежата, вие може да сте направили някаква съвсем малка дреболия. RAWK адаптивните обновления разрешават този проблем, тъй като могат да позволят комбинация с поточно сваляне само на частта от апдейт бъндъла, която е необходима. Те спестяват памет и мрежов трафик. Това е функционалност, която, честно казано, аз наскоро научих, не съм имал достатъчно време да си поиграя в нея, но за детайли може да погледнете документацията. Сега, преди 2 години вече, когато започнах да се занимавам активно с RAWK, се оказа, че няма просто пример как да направим RAWK да работи на някаква платформа и реших да стартирам един Yocto Open Embedded слой, който се казва MetaRAWK Community. Идеята на това е да съдържа прости примери с два дяла за обновление на най-различни платформи, така че който иска да се занимава с RAWK, да има бърз старт, да вземе някаква платформа и да я ползва. Разбира се, в началото аз съм голям фен на Raspberry Pi, реших да сложа Raspberry Pi. Имайте преди, че тогава Raspberry Pi се намираше и в магазините, за разлика от сега. Започнах с Raspberry Pi. След това се появи от нищото човек, който така не съм виждал на живо, Мич Гейнс, който даде
допълнителна поддръжка за SUNXI устройства. SUNXI устройствата са всички устройства, които са с all-winner система на чип. И в България са доста популярни всъщност, защото моите пловдивски съседи от Olimex имат богата гама от all-winner устройства, така наречените SUNXI устройства. Така че, ако имате платка с all-winner на Olimex, може да пробвате ралки и на нея. Неотдавна добавих поддръжка за NVIDIA Jetson TX2, която пък е в... Всички тези поддръжки зависят както от условията за RAUK, така и от BSP, Board Support Package-ите, които в Yocto света са MetaLayer с kernel, с U-Boot и някакви други специфични, хардуерно специфични промени за дадената платформа. Така че в случая, за да можем да ползваме RAUK заедно с MetaRAUK Community, за Raspberry Pi ни трябва Meta Raspberry Pi, за SUNXI ни трябва Meta SUNXI и Meta Tegra за NVIDIA Jetsonite. Ако искате да пробвате RAUK, това е най-лесният начин. През миналата година този GitHub проект беше преместен в RAUK организацията, той вече си е част от официалните репозиторите. Пробайте го, ако откриете някакви проблеми, GitHub pull request-и винаги са добре дошли, особено в този месец Hacktoberfest. Сега, кой разработва RAUK? RAUK е стартиран като проект от една немска консултантска фирма, Pengotronics, през, доколкото видях, Git репозиторитата 2015 година. Този свой Meta RAUK Community е нещо, което аз създадах, работейки за Consulco Group. RAUK е така проект, който е изцяло open source, радва се на внимание и употреба от доста хора. Към момента 72 човека са допринесли с код за RAUK клиента, 34 човека за Meta RAUK и за Meta RAUK Community 6 човека, които сме добавили примери как да бъдат използвани, как да бъде интегриран и използван лесно RAUK за машините, които изброих преди малко. Сега, съвсем малко код. Нека да направим един RAUK пример с Raspberry Pi 4. Колко от вас имат Raspberry Pi? Добре. И да искате, вече много трудно се намират. Мислих да правя демонстрация, но реших да си го спеста. Първо, за да не се изложа по време на демонстрацията. Второ, защото имам само две Raspberry Pi 4, останали на едната, на която съм успял да щупа слота за microSD карти и работи на магия. Но, независимо от това, дали може да купите Raspberry Pi 4 в момента заради недостига, очевидно заради недостига на чипове. Независимо дали имате Raspberry Pi 4 или евентуално от някъде намерите да купите, по всяко време може да билднете това, което ви показвам тук. В началото започваме с взимане на кода. Това са най-различни хранилища в Git. Сега все още не съм го автоматизирал. Има системи, които могат да ви направят това буквално с една команда, но това са списъка на всички репозиторите на различните слоеве, които трябва да комбинираме, за да получим този прост пример, който ще видите с AB Update. Първото е POKEY, референтната дистрибуция на Yocto. Това е специфичния релиз Kirkstone. След това трябва да инициализираме билд средата. Сега тук ръчно трябва да се добавят леерите. В интерес на истината това също може да се оптимизира, може да се сложи един шаблонен файл, който директно това да ви го направи и да си спестите тези всички команди. Но тъй като това е демо пример, съм оставил от командите така. След това в Yocto има един файл, който се казва local.conf. В него можем да направим бързи промени, които да ни позволят да модифицираме стандартното pocket за нуждите на нашата разработка. Първото нещо, което трябва да сложим, е очевидно да дефинираме машината. Raspberry Pi 4. Дефиницията за това Raspberry Pi 4 идва от Meta Raspberry Pi BSP Layer. Второто нещо е, че трябва да пуснем серия на комуникация. Сега това в интересна истината не е задължително, но тъй като тук е, по-скоро показвам пример. Серийната комуникация ви дава достъп до бутлодера, така че ако нещо стане проблем с бутлодера, без серийна комуникация няма как да се оправим, освен да закачим монитор на Raspberry Pi. Това също става, но съветвам ви да си пуснете UART също. Това тук е много важно, защото специфичната RAUK интеграция за Raspberry Pi с Yocto работи с U-Boot. Съответно, трябва задължително да ползваме U-Boot, иначе няма да работи.
След това следва, разбира се, добавяне на RAUX. Споменах за X4. Това е Kickstarter файл, в който се описват партишените. И в GitHub хранилището Meta Raspberry Pi, Meta RAUX Community има Meta RAUX Raspberry Pi, който съдържа този файл, в него са описани дяловете. И накрая преминавам към любимото на всички – SystemD. Всъщност, след като направим всичко това, трябва да изпълним Bitbake Core Image Minimal. Когато направим този минимален имидж, това е стандартен имидж, който идва с Pocky, трябва да го флашнем на SD карта в случая за Raspberry Pi 4 и да го заредим на машинката, която имаме. Ако всичко е наред, ще можем да бутнем през конзола. Този скриншот тук е направен, като Raspberry Pi е закачено към компютър с подходящ USB към UART кабел, който виждаме, че имаме два слота и в момента активният слот е A. Това се изразява с командата status, която се случва от RAUX клиента. Сам по себе си RAUX клиента трябва да изпълним команда, която да свали обновлението. Например, влизаме пак в local.conf на средата за работа в Yocto. Там добавяме, че искаме да вкараме пакета Nano, текстовият редактор в Core Image Minimal. По подразбиране той не е там. Билдваме нов имидж и нов бъндъл. Получаваме ето този бъндъл, след което трябва да пуснем HTTP сервер на машината, на която сме билднали, или да копираме този файл на друга машина, която е в машината, в една и съща мрежа, локална мрежа с Raspberry Pi, за да може тия команди, които тук виждате, да имат смисъл. Пускаме HTTP сервер и от страна на Raspberry Pi трябва първо да свалим този update bundle, да го инсталираме, след като видим, че инсталацията е успешна, да ребутнем платката. Значи, това е една от особеностите за RAUX, че за да бъде осъществен този апдейт, трябва да направим ребут. Аз експлицитно не го казах по-рано, но за да може бутлоудъра, както показах в предните слайдове, да сработи, то трябва да мине през тази команда. Няколко думи за какви други модификации може да направите. По принцип е възможно с Yocto и Open Embedded да направите read-only root.fs. Това допълнително ще ви застрахова, че някое приложение няма да започне да пише по root.fs-а, след което, когато направите обновление, сложите на практика нов root.fs с новата версия, тези промени ще бъдат загубени. Разбира се, когато преминете към read-only, имайте предвид, че много от приложенията не са направени да работят с read-only, така че трябва добре да тествате и да сте сигурни, че вашата система ще може да се сработи. Един от вариантите е тези приложения, които задължително искат да пишат някъде нещо, да го правят в data partition, за който споменах по-рано. И няколко думи за комбиниране с Docker. Колко от вас са ползвали Yocto с Meta Virtualization? Няколко човека виждам. Съвсем накратко, тъй като напреднахме във времето, Yocto и Open Embedded се разширява чрез така наречените слоеве. Слоевете са съвкупност от метаданни и за да може да използвате различни решения за виртуализация, включително и Docker, има open source слой за Yocto и Open Embedded, който се казва Meta Virtualization. Освен да добавите този слой, трябва да се свалите кода, трябва да използвате Meta Virtualization с версия, която е съвместима с версията на Yocto, която ползвате в момента, примерно версия 4.0, както беше в примерите малко по-рано. След това в distro feature-ите на вашия имидж, или ако искате за по-бързо в local.conf, трябва да добавите виртуализацията към променливата distro features. Тук това е вече направено с новия синтаксис, за който споменах. И трябва да добавите Docker към вашия имидж. Ето това става по този начин отново. В общи линии нещата с Yocto не са толкова страшни. Ако искате да си разширявате имиджа, става доста лесно и гъвкаво, след като веднъж имате изградена система, която е базова и може да надграждате. Сега, още нещо в края на презентацията. До тук говорихме за вградени устройства.
как да си направите апдейт бъндъл, как да го инсталирате. Споменах и за новата функционалност, която идва с RAWK 1.8 за адаптивни апдейти, които ще ви позволят да прескочите тази стъпка с сваляне на RAWK бъндъла и да го правите по-точно. Но все пак остава въпроса, хубаво да ми всичките тези устройства, как ги управляваме, как да управляваме тези апдейт бъндали. Това е въпрос, който самия RAWK не дава решение на него. Той дава концепцията как да бъдат създавани тези RAWK бъндали, как да бъдат инсталирани на устройството, но самото менажиране на файлове не е нещо, което върху което RAWK се фокусира. Много често това е така, защото така или иначе фирмите, които използват RAWK, предпочитат да си направят свой интерфейс за работа с обновленията. Но има едно open source приложение, което се казва Eclipse Hawkbit, което е съвместимо с RAWK bundle файловете, което заедно с има плъгини за него, които са специфични за RAWK. Малко по-назад в слайдовете даже имаше няколко линка за тях. Може да инсталирате Eclipse Hawkbit и да използвате Eclipse Hawkbit заедно с RAWK, ако искате да правите управление на тези обновления на повече от едно устройство, да правите планове, кога да бъде извършено обновлението, в колко часа, на кои устройства. Така. Това е презентацията. Мисля, че горе-долу се вместихме в времето. Все пак няколко заключения и се надявам, че след това ще имаме няколко минути за въпроси. Първото нещо е, както показах в началото, независимо дали ще ползвате RAWK, Mender или някоя друга система за обновление, трябва да прецените добре от всичките въпроси, които възникват при обновление на вградени системи. Трябва да прецените добре кои въпроси са релевантни за вашия конкретен случай и съответно кои от тези системи отговарят най-добре на тези въпроси. Защото ако правите обновление на... В предната лекция стана дума за автомобили. Сега, ако правите обновление на автомобил, автомобил е в движение. Той може да излезе, да загуби обхват, да не може да го обновите. Но ако пък правите обновление на set-top box, който ви седи под телевизора, там най-вероятно той е свързан с LAN кабел, има доста по-стабилна интернет връзка, доста по-голям трафик. Така че всяко едно решение, всеки един избор води до някои позитиви и някои негативи. За избягването на негативите може да се ползват комбинирани стратегии. И не случайно, на практика много често се ползват комбинирани стратегии. Другото, което се вижда е, че започват все повече от тези решения. Тук не говоря само за RAWK като цяло. Тръгват с една стратегия, след това добавят функционалност в една или друга степен, която покрива някой друг use case, както например конкретно с RAWK тези адаптивни обновления, които позволяват вече да се намали размера на информацията, която се сваля по мрежата. Това, което е важно като цяло, ползвайте open source. Сега дали е за обновление, дали не е за обновление, ползвайте open source. Но особено за обновление е добре дошло да ползвате open source решения за вградени Linux устройства. RAWK е такъв инструмент. Той безспорно е инструмент, който аз харесвам. Има много добра Yocto Open Embedded интеграция и със сигурност, ако във вашата практика стигнете до ситуация, в която трябва да обновявате градено Linux устройство, погледнете RAWK. Това е добра опция. Погледнете и другите опции обаче. Погледнете всички опции и вземете решението, което смятате, че е най-добре за вашия случай. Включително, ако трябва и да прибегнете към комбинирани стратегии. Финално, на практика е хубаво да имате DL partition за данни. По този начин, все пак тези данни остават незасегнати при обновлението. И това ви дава възможност приложенията, които, независимо дали е read-write или read-only файловата система, данните, които са специфични за приложенията и трябва да останат след апдейта, ги слагайте в този DL. Благодаря ви за вниманието. Мисля, че имаме съвсем малко време за въпроси и няколко полезни връзки. Мисля, че там има един въпрос. Ако искате направо, може и на микрофона. Може и на микрофона, да. Дойдете.
Привет. Да. Може ли да обясниш каква е причината да работи само с X4 файлова система и да не може да работи с друга? Или... Сега, това за X4 той не работи с X2 и с X3. В интерес на истината има възможности и няколко други файлове системи в зависимост от хардуера, на който е инсталиран машината и съответният дял да бъдат поддържани. Т.е. да бъдат конфигурирани като RAUX слотове в терминологията на RAUX. Точно защо използват X4 само, не мога да кажа. Не съм сигурен защо не поддържат някоя конкретна друга операционна система. Сега като open source проект, ако... Извинявайте, не операционна, файлова система. Ако възможно е, разбира се, в бъдеще да бъдат добавени и допълнителни. Имате ли предвид някоя операционна система? Т.е. файлова система, която... Смятате, че просто е ми е любопитно, беше ми е любопитно защо. Да. Ами, примерно с други системи, с които имам опит, като Mender, там за Data Partition, даже аз съм добавил допълнителна функционалност за поддръжка на повече файлови системи. Примерно Mender за дяла за данни поддържа BTRFS и F2FS. Благодаря за лекцията, беше доста добра. Сега за стейтването на embedded устройства, аз виждам два сценария. Сценарий едно е в който имаме някакъв сървър, стил Hawkbit, който има контрол върху целия апдейт и апдейтва някакъв флот от устройства. Сценарий 2 е сценарий, в който устройството е при някакъв потребител и той има контрол върху да избере, примерно, сега апдейтни, да види прогреса и така нататък. Аз съм работил с Mender и Software Update и двете много фокусират върху първия сценарий. Сега въпросът ми е за RAUX, каква е ситуацията? И също така, мисля, че генерално света по-скоро се движи към да поддържа първия сценарий. Искам да питам, защо мислите, че е така, т.е. имам чувството, че по-често би се случвал втория, обаче виждам, че всички правят решения, дето поддържат първия и не знам защо го. Много добър въпрос. Боя се, че аз като прост инженер не мога да дам добър отговор, защото от инженерна гледна точка и двата сценарии са възможни. Аз дори бих добавил един сценарий, който аз съм имплементирал и споменах в слайдовете. Възможно е дори потребителя да си свали апдейта на USB стик и да отиде в устройството и да вкара USB-то и да си извърши апдейта, както едно време сме правили. То едно време не чак толкова отдавна. Всички тези сценарии са на масата. Хубавото нещо на RAUX е, че той не е толкова фокусиран. RAUX идва без, за разлика, примерно, от Mender, който беше споменат, Mender идва като цялостно решение. Това на практика е решение, което взимате и завъртате ключа и тръгва на определени платформи. С огромна функционалност, с много добра функционалност, с добра поддръжка и бизнес моделът на Mender е такъв, че там може да плащате за субскрипшени. При RAUX е по-различен бизнес модел, те нямат, не предоставят самите те. Те пак е трудно да се каже, защото RAUX е започнат от Pangatronics, но много фирми, включително и фирмата, за която аз работя, Consulco Group, има upstream contribution към различни части от RAUX. Там няма web част, ползва се Eclipse Hawkbit. Съответно, фокусът е малко по-различен и дава по-голяма свобода, но също така и изисква много повече усилия, сравнение с, нали, отличен опит мога да го кажа, сравнение с система като Mender, за да се стартира процес. Това беше и причината да създам MetaRAUX Community. Надявам се, че отговора, макар и не напълно изчерпателен, дава някаква. Още някои въпроси има ли? Ами, добре, в такъв случай да ви благодаря. Надявам се. Извинявайте, още един въпрос има. Аз искам да попитам, този проект строго специфичен за embedded света ли е или има приложимост, например, в десктоп света? Ами,
Сега, да, добър въпрос, на който пак не мога да дам много точен отговор. Според мен е специфичен за вградени устройства, защото не би било удобно за десктоп да се ползва нещо такова. Не случайно, аз съм Ubuntu потребител, и както Ubuntu и Debian си имат своите стандартни начини, по които всеки се инсталира, каквито пакети са му необходими. По-скоро тук специфичното е, че е за машини, които имат конкретен набор от, най-грубо казано, конкретен набор от софтуер, инсталиране на тях. Тоест не се очаква, че потребителя ще почне да си инсталира разни приложения, да прави устройството много по-различно от това, което е получило от компанията, която го поддържа, или от производителя, защото представете си, че инсталирате сумата и неща на A Partition, дойде апдейт, инсталира нещо чисто ново на B Partition, превключи се на B Partition и вие губите всички тези промени, които са направили на A Partition. Аз задам този въпрос от гледна точка на това, че на мен ми се случва доста пъти след апдейт цялостно да не ми работи десктоп системата. И това ми се вижда като смислено решение на този проблем до някъде. Ами до някъде, да, възможно е, напълно сте прав, не? Възможно е да се приложи, не знам доколко ще е практично. Това пак зависи. Ако имате някаква система, в която, примерно един киоск, нали, искате да направите, то пак е вградено устройство, на което има една задача, тази задача е да пусне веб-браузър, да пусне някаква веб-страничка, може да се приложи това. Безпокоя се, че изтече времето. Благодаря ви много за въпросите. Може да дадете и обратна връзка, особено за печатните грешки, които аз забелязах.